Видя ли какво падна от небето? За голям човек ще е тази свиня, да знаеш. Голям човек, голяма свиня. Вау, сенсационел. Трябва ни куче и то обучено куче. За едно куче да ми провалите проект, това ли ми казвате? Целият играч спечели. Това буклук е на общината. Проверете нещо да не ви липси. Организираме един лов. Много е важен. На Велика събота лов. Баба ми казваше, че ако някой бутне гнездо на щъркля, ще умре. Трябва ми помощта ти, за да проваля лова. А, така. Le financement, c'est ton problème. Един лев от парите му не искам. Той що ми иска куче. Ще го отнесеш? Аз му казах. Пак всичките сте глупаци. Тия си правят с нас, каквото искат! Реката не е безопасна. Ще стане беля. Това страх ли ви? Какия? Но.